Берой записа победа номер 12 в предпоследния кръг от мъжкото баскетболно първенство, след като се наложи с 76-60 над Черноморе Тича в зала Общинска в Стара Загора. Въпреки това баскетболистите на Любомир Минчев остават на пета позиция в класирането, а варненци са на 8-мо място в таблицата. Срещата започна равностойно, но само за няколко минути. След това домакините дръпнаха с 11 точки при 18-7, 4 минути преди края на първата част. Оттам нататък разликата варираше, но така и не се стигна до интрига в мача. Контузия в ръката пък извади от играта капитана на гостите Веселин Георгиев. Най-голямата разлика в полза на Берой дойде 7 минути преди края на срещата, когато резултатът стана 68-45. След това мачът просто се доиграваше. Най-резултатен за успеха на Берой беше Филип Виденов с 16 точки, а Аджей Бару записа дабл-дабл 14 точки и 13 борби. Не е много добър матч за нас, но важното е, че бихме. Доволен съм в началото как започнахме концентрирано. Второто по време, вече като се дигна разликата, за мен нямаше необходимата концентрация. А и играхме в такава доста нестандартни състави. Беше за мен важно да разделя времето, защото сме в цикъл сряда, събота, вторник, плюс един матч на звездите и трябваше да разписал, това е една от целите, които ми беше, да няма играчи с много минути. Предстоящото, амбициите ли? Ми не знам, с момента течат останалите матчове, не знам кой ще ни се падне, ще видиме. Който и отбор да ни се падне, да и трябва да играем, нормално и ние и те ще гледа да се бие, ще бъде здрави мачове, различни от това, което сме сега. В следващия кръг старозагорските баскетболисти гостуват на Академик Бултекс 99 в Пловдив.